двата клипа с тебе и всяката деца. И това лично аз викам, да, ще пасвам и чакам да изкачат интернет и ще ни дам, иначе самите клипове ги имам на моя компютър. Обаче няма как да си пратя това неща по това. То загадка ли? Я гледай по-напред. Ега го не бие, ми се вижда. Трябва да има много хубав старт, да. Да, съпротивление, че дига 300. Ама майки сме хори и ги имат. Аре, тръгвайте. Че не е лента вече. Три пъти. Опа, лоби. Ами не, май. Това сейчас